чета ви дословно писма, пристигнали при нас. Къци Вапцаров, Национален дворец на културата, билетен център. Рис печели, рис губи. Къцето Самуил 32. Това писмо пристигна. Къцето Самуил 32. Къци Вапцавор. Също това писмо пристигна до мен. Елена Вапцарова, улица Неофит Рилски, номер 5. Пристигнала обаче при нас. Писмо адресирано до мене. София, Цар Самуил 32, новата зала на НДК. Къци Вапцаров, Цар Симеон, номер 32. Шол, Къци Вапцаров, нали, не бут, не плешка, шол, Къци Вапцаров. София, Самуил 32, Българска национална телевизия. Красимир Вапцаров, рис печели, рис губи. Това е много смешно, чуйте. Здравейте, господин Вапцаров. Пише ви една 15-годишна феноменка на вашето предаване. Не казвам имена, разбира се. Аз съм голяма почитателка на вашето нощно шоу Рис печели, рис губи. И бе, нощно шоу, не? Ти трябва да направиш така в този момент. Къци Вапцаров, също. Внимавайте сега. Рис печели, рис губи, улица Свети Иван Рилски, зала номер 32. Не знаех, че бе 32 зали, бе. Рис печели, София. Такова писмо. Сега внимавайте. София, Кикс печели, Рикс губи. Ни направени. Писмо, поздрави на вашите очарователни момичета на късмета. Че сте очарователни момичета. И сега още едно нещо в писмото. Става въпрос за новата високостна година. Тази година е високостна, с много кост.